Вие сами ще се убедите след 5 октомври за това как новия кабинет на ГЕРБ с министър-председател Бойко Борисов ще има отношение към Белене, към Беленска община, към всички вас. Никога не съм си позволявала да говоря пред вас неща, които не могат да се случат. Никога от ГЕРБ не сме делили хората и общините според това кой на кого дава симпатиите си. Това, което ние предлагаме, 1 милиард всяка година целеви средства за Северозападна България. Да подпомогнем съживяването на икономиката, на бизнеса, защото бизнесът е този, който разкрива работни места, бизнесът е този, който плаща заплатите оттам чрез данъците, осигуровките за нашите родители, за здравето на децата ни, на нашето здраве. Но на нас ни е нужна висока избирателна активност. Нека никой на 5 октомври да не остане по домовете си, за да преодолеем корпоративния вод, за да преодолеем купените гласове, които за съжаление, нека да признаем открито, все още ги има. Чули ли сте от тези, които пак искат властта да кажат: излъгахме ви за АЕЦ Белене, излъгахме ви за обещаните 150 хиляди работни места? Чули ли сте, говоря само за Плевенска област, иначе щяха да бъдат 250 хиляди. Чули ли сте от едни партии, наричащи себе си патриоти, да кажат: излъгахме ви, пенсията не може да бъде 500 лева, заплатата не може да бъде 1000 лева. Трябва ни стабилност, трябва ни сигурност.